Седнали сме на една прекрасна дърворезбована беседка, направена от Томан Томанов. Тук сме със семейство Томанови, което само след дни ще отбележи благодатна сватба. 70 години от тяхния съвместен живот. Томан Томанов и Чонка Томанова са от село Мръченик родом, но вече 60 години живеят в Карлово. За тях, за тяхното семейство и за тяхния съвместен 70 годишен живот ще разкажат самите те. Господин Томанов, как живяхте 70 години с вашата съпруга Чонка? В мир и в любов. Само така, иначе няма живот. С баба Чонка се запознахме много отдавна. Тя си от село, но аз я познавам като и толкова дете, маничко дете. Нейната кака, Лалка, тя почина, Бог да я прости, отдавна почина. Млада, много млада, на 37 години. И ние с нея на времето, аз бях ученик тогава из Карлово, и през зимните месеци, като се прибираме, правим разни журови, разни вечеринки, разни теонии. А тогава баба Чона, аз викам вече баба, не викам Чонка, баба Чонка. Баба Чонка се играеше като малко дете. Играе се около нас, посещатам, а никой, аз не съм и обръщал никакво внимание. Минават годините, минават, аз вече влазам в казармата. По едно време, това е вече 47-ма година, влазам в казармата. Тя ученичка вече в Карлово. И аз случайно съм в отпуска отвънка, от казармата, и съм градска отпуска и гледам, че има състезания тук в Мръченик. И тя, понеже малко спортистка го даваше тогава на времето, веднага гледам аз баба Чонов там горе, имаше едно време на сладкарница пчела, на един завой. Гледаме баба Чонов, тече и бяга напред. Бяга, ама като я гледам, тя бяга тук, пък нейните колешки, дето бяга с нея. По едно време те по-тарикатли бяха тогава, какво беше. Веднага се извиват и минават по тротуарата, пресичат, правят ъгъл, го пресичат. И тя загуби точно тук. И тук беше крайният, беше финалът, беше там. И тя загуби тук, защото не минал тук с тях, ами обиколи, пък тя пресяка и вляза по-напред. И от тогава баба Чона ми така ми лягна. Аз си бях в казармата, изкара си служба, върнах се, тя си завърши гимназията тук, каквото беше. И се прибрах ми и трябваше вече нагоре-надолу, аз запознай ми с нея, вече официално се бяхме запознали. И най-накрая трябваше да стане работата. У дома тогава имаше много работа, нека да го кажа и това. У дома беше тогава много работа и у дома трябваше да дойде още един човек, кой да помага. И това беше тя, баба Чонка беше. И не щеше се, каквото беше и на 7 ноември ли беше, 7 ноември май беше. Тогава баба Чонка направи ми годежът. Веднага се направи годежът и край, свърши с нас, ние вече събрахме. Така беше събирането. Годежът и сватбата всичко на един път. 70 години. И така баба Чона, това беше 48-ма година, от тогава до сега са мина цели 60-70 години. Много са това 70 години. Просто и аз се чуда, като слушам сега, гледам, абе той там е, оженил се родил 2-3 месеца, ай натирали. Оженил се, изкарал 20 години, пишат вестници, не знам, 30 години някакъв нъж. Не бе батенка, аз изкарам 70 години, в тези 70 години ние с баба Чона е мало някакъв така пререкание някакви, но е мало, но никога не е било нещо сериозно. Винаги е било задружно да вършим работа. И през целия си живот с нейния труд и моя труд, който има, ние сме постигнали това нещо. Има и предвид, че до сега еточка не сме спали отделно.
с баба Чона. Вечер си лягаме, сарън си ставаме. Така е с баба Чона. Така сме започнали и до там сме стигнали. И затова тези 70 години сме ги изстрояли и продължаваме да ги изстрояваме. Дано, още 30 са на сушно. Да има още. Дано да има още. Желаем ви здраве още дълги години да сте заедно, но ще чуем и мнението на Чона. Да се търпим, да се обичаме. Къвгата лесно става. Охо, колко му се скараш. Пък ние до сега не сме се раздели. Това са 70 години. Не е ден, не е два. 70. В село едно време давахме разни пиеси, давахме разни пиеси, там... 10 години там, пиеси. Какво, тя играеше все главните роли. Главните роли. Хан Татар играехме едно време. А откъде наследи таланта и умението да си добър дърворезбар? Ами, гледай сега. Ви кажа за беседката най-напред. Беседката я направих по проста причина, че точно някъде около 60, около 50 и някаква година се почна даже това и сек 70-та година се почна да на мода излезе тогава битови стаи да правят. Битови стаи се правя битови стаи. Аз няма къде да направя тук на та голяма къща, на две семейства нямам възможност. И затова аз реших тогава 70-та година, 71-та, 72-та година да направя беседка. И това ми е рожбата на беседката. Това ми е рожбата на беседката. Ще неща направих я. Лека по лека, три годинки, само в избата се чевърка, прави се, работи с нас. Нямах инструменти тогава. Работих с чекийки, с детски такива лъкчета и разни други работи. Да ни разкажеш за твоята работа като дърворезбар. Ами дърворезбар, аз мога да кажа само това, че това нещо, което съм го направил още 1939 година. От тук ми е началото за дърворезба, ръцете ми играят и ми се струва, си играех с нощчета, си играех каквото искам, това правих на времето. И това е правено нощче, само с едно нощче е правено това станче. 78-ма, когато падна в Сопот, когато гръмна завода, тогава от моята къща тук, вратите бяха отворени, прозорци имаше отворени и падат около 2 квадратни метра, защото таванът е мазан на летви и намазан и падат в този таван и оттатък в другата таван. И така аз го покрепи с разни картони из коя една година. Цяла година така и съм мислил какво да го направя. Дали да го мажа, дали да го изкъртя. И най-назад реших, че трябва да го направя дървен таван. Оттам ми дойде вече мисълта и почвам да правя този таван. И през цялото това време се мина и се, дето дойме на къла, седна дойме нещо на къла, седна начертава го и го остава. Мина се време, дойме нещо, пак се го начертава, остава си го. Или всички тези детайли, които са сложени отгоре на таванът, аз ги паза сега в една голяма папка да стоят там. Ако един ден някой реши от моите наследници да продължи да работи, защото имам такива, и сега синът ми, той се е фанал вече с цялата работа, да ги пони и да правят каквото искат, то си тяхна работа. И така, за година и 8 месеца, това съм го направил горе, таванът, с тези чертежи. И от тук, с една стълба, двукрака стълба, от тук, като през цялото време, синът ми е участвал при всички положения. Дай ми, дядо, това, дай ми онова, дай ми това, дай ми онова. Това ми направи, той ми го подготви, даде ми го, аз го кача горе, закува го и т.н. Взимал съм 3 отпуски, съм ползвал 3 месеца, без да ида на работа. Да. Тогава си бях запазил отпуски, да ги взема на един път, да мога да си направя таваните. И разрешение ми въпроса, дай ми тези 3 месеца, 3 месеца, неоткъснато пък, иначе те са работени. 18 месеца съм си играл до деген да подготвя. Та, кутия е за
за бижута разни правени. И сега такава кутия имат всичките ми внуци и правни. Всичко има. Всичките имат по един екземпляр. Ей, тук има една друга маска. Ето е и тази маска. Голяма. И тя същото имат. Същата маска имат. Насякъде от тях. И тук има дни други още по-интересни работи. На Вилица и Лъжица. Тие ги подарявам пък на сватбата им, като бях, веднага ги подарявам такива. Да знае, че най-напред вкъщи трябва да има нещо за вкъщи. Вилица и Лъжица трябва да има най-напред. И за тя ги подарявам на сватбата на всичките. Имат ги там. За твоите деца, внуци, правнуци, за сина, за колко внуци, колко правнуци? Имам трима души правнуци, на които също съм направил по една такава кутия. По една такава кутия, в която се съдържа вътре, се съдържа това родословното ми дърво. Родословно дърво ми се държи в тази кутия и то е отпечатано пък тук в каталог с всички други работи, които ги имам. Картини, рисунки, тавани, разни и т.н. Всичко е вътре написано и си казано и на майка сватбата тук. Всичко за целия ми род е написано вътре. И тук даже автобиография моя за целия ми живот през цялото време. Който съм работил, къде съм работил, какво съм правил, какво съм чинал. И какви спомени имам и т.н. 1772 година. Началото на рода. Началото на рода. Прякора на нашия род е четинци. Да. Така се води прякора. И даже и в книгата, която имам тук, тук тя е писана отпред, само четинци. Така, продължавам и тук вече нанасям моят род, целият си го имам тук нанесен. Имаш един син. Един син, който има две деца. Имам един син, който има две деца. Женени и двамата са жени. Единият ми внук има две деца, два правнука. Другото момичето има едно момче. И съм му оставил място, ако трябва. Аз съм направил снимка на родът ми и тук съм оставил мястенце, ако един ден се роди друго, да взима да си му сложат тук снимчето. Ето ги, това е целият ми такова. А някой от внуците и правнуците наследил ли е твоя талант да рисуваш и да правиш дърворезби? В рода ми всичките имат ген, всичките имат ръчички. До един няма който да няма, като пипни нещо да не го пипни. Сега, особено внучката ми, тя завърши академия, завърши художествена академия, художник е в София и в момента се намира в Швейцария и сега там работи и гранчарство работи, сега работи някакви други такива шити работи, не знам какво работи там, работи момичето и печели, обаче най-много рисунки има тя. Картини, големи картини има тук, рисунки и накрая на краищата, като мене с всички занаяти, всеки занаят, който го пипна, го върша. Нищо до сега през живота си, което съм го фанал, не съм го сбъркал. Всичко ми се отдава. Кое според тебе е най-важното, за да успее един човек в живота? Само работа, нищо друго не успява. Нищо друго. А па за да успееш и да имаш нещо работа, трябва тази работа да я работи с мирак. Нямаш ли мирак за нещо? Не да я мъчиш, не да я преми. Каквото да я мъчиш, тя не става. То тук трябва да е заложено. Трябва да е заложено тук нещо да има в тази глава и тогава вече да почне да работиш. И аз продължавам да работя. И сега чакам. Ай то, гледай сега. Какво се получава? Ай, тоя гоблен, тоя глюма сядят го ши, снахата го уши, рамката му я направих в един особен период. Точно на рождената ми дата съм я почнал рамката, на 25 юли. На колко си години? Сега ли? Сега съм на 92 месеца.
И колко и 2 месеца, и 3 месец. Така. И понеже рамката съм я правил тогава, и тук съм написал отзад. Кога е правена тази рамка, да се знае, че това ми е тогава била работа. Кажи за твоите рисунки. Ами, това ми са рисунки, работени още през ученически години, 47-48 година. Тогава съм ги правил. А специално тази средничката, средната картина, това е Дрянковия мост в село Мръченик, който вече отдавна го няма, изчезнали мостът, но той е дървен мост. Работиш ли нещо в момента, което да е дърворезба? В момента сега чакам да направя още една рамка. Последна рамка, която смятам да направя на снахата, и тя ще е сега един много грамаден гоблен. Ей, като у нея там.